Каква е разликата между добрия и лошия холестерол? Първо, холестеролът не е вреден по своята същност. Той е восъчно вещество, подобно на мазнина, от което тялото ни се нуждае, за да изгражда клетките и да произвежда витамини и хормони. Първо, нека да поговорим за лошия холестерол, известен като липопротеин с ниска плътност или LDL. Когато имаме твърде много LDL холестерол, той може да се натрупа в стените на кръвоносните съдове и да образува плаки. От друга страна имаме добър холестерол. Липопротеин с висока плътност или HDL. HDL се нарича добър, защото помага за премахването на други форми на холестерол от кръвта. Той транспортира холестерола до черния дроб, който след това го изхвърля от организма. Високите нива на HDL холестерол могат да намалят риска от сърдечни заболявания и инсулт. Как може да контролирате нивата на холестерола? Това до голяма степен е свързано с начина на живот. Диетата. Включете здравословни за сърцето храни като плодове, зеленчуци, пълнозърнести храни и протеини. Ограничете приема на наситени мазнини, които се съдържат в червеното месо, както и на трансмазнините, които често се съдържат в преработените храни. Редовната физическа активност може да помогне за повишаване на HDL холестерола и намаляване на LDL холестерола. Ако сте загрижени за холестерола си, консултирайте се с вашия лекар.